Закусва нож. Здравейте, прекрасни хора! Аз съм Ивелина, това е моят съпруг Емил и понеже много харесваме предаването един за друг, решихме, че ще играем първата им игра, като ще отговаряме на 25 въпроса, т.е. Емил ще отговаря на 25 въпроса, на които аз вече съм дала моят отговор. Нямаме пъзел, няма да строим нищо, но се надяваме да е интересно, за мен ще бъде. Честно казано, един за друг е предаването, което наистина много харесвам и го гледам с удоволствие. Искам да участвам в това предаване просто. И един ден при време си в България задължително ще кандидатствам. Без значение дали е нагласено, не е нагласено, много неща се говорят, но предаването е много забавно за двойките. И така, готов ли си? Чакай да си преглътне първо, защото все още закусваме. Вчера беше играта, днес я играем. Видях трейлера за новата игра, няма как да я играем, защото тя ще бъде доста забавна. Но тази с въпросите е лесна. Здравейте от мен. Нашата дъщеря се събуди, една от двете. И двете спът в момента. Едната е будна, но се надяваме, че ще издържи 10 минути, докато запишем това видео. Чакай, тати, имаме си работа с мама. Да. Започвам с първия въпрос. Как са трите ми имена? Почваме с лесното, би трябвало да нямаш проблем. Ивелина Спасова Ковачева. Точно така. Коя е най-важната ми вещ, без която не излизам от вкъщи? Телефона. Познато. Добре, това правилни отговора. Каква пластична операция бих си направила? В момента може би са доста след раждането, но по принцип имам една, която много бих искала от много години. И може би иска да си повдигне малко бюста. Това е, да, вече, обаче има една друга, която повече искам. Която бих си направила. На лицето мога да ти подскажа. Устни? Не, абсурд. Брадичката? Да. Имам селска брадичка, ето тук може да се види такава щертичка. Това не ми харесва. Не ми е харесвало никога и преди съм си казвала, че ако си правя пластична операция, бих си направила ето тук да ми се опъне малко брадичката. Но по принцип за бюста си прав, защото след раждането това е нещо, което наистина не си харесвам в тялото. Приемаме този отговор за верен. Да, но... Кой пие повече? Аз обичам купоните. Аз обичам. Ама ти пиеш повече, да. От мен вече. Аз почти даже вече спрях да пия. И този резил трябва да го казваме ли? Да, естествено се държим. Не сме алкохолици, кое е любимото ми число? Обичаме да си купонясаме и обичаме... И да пиваме, това не е лошо. Пиваме, кое е лошото? Кое е любимото ми число? Любимото число е... ако не се лъжа... Момент... Там ще играм за време, ти много бавно отговаряш. Бързо така, кое ти идва първо на ум? Цак, цак, цак. 8? Неестествено. 9. Да. Пробвам я. Добре, 9 е любимото ми число. И този го приемаме за верен. Кога съм родена? На 27 април. Коя година? 92. Правилно. Колко килограма съм? Сега ли? Да. Около... Килограмите винаги варират. Сега колко съм? Горе-долу. Може би от 75 до къде... 80. Не. Едно точно число ми кажи, не... 84. Мисля, че съм 83. Ама не съм се премерила, затова там варирам в момента. 83-84. Аз не знам колко държа. Много килограма съм, няма значение. Добре, и това го приеме за верно, защото беше близко до... Колко сериозни гаджета съм имала преди теб? Сериозни говорим, а не такива дето. 0. Имаше един някакъв там. Имала съм сериозна връзка преди теб. Що ме получи една година, значи е сериозно. Така ли? Да, не се е стигал са до бракове, ама... До бракове не се ли е стигал? Добре, едно сериозно... Щом не се е стигал до бракове, е добре. Едно сериозно гадже преди теб съм имала, Добре, този въпрос не знам дали ще го приемеме. Не го приемам. Къде мечтая да живея? Тя мечтая винаги е мечтала да живее на морето. Ще ми се сбъдне ли тази мечта? Предполагам. В България ли? Сигурно. Най-вероятно. Добре. Така е правилно. Коя част от тялото си не харесвам? Може би корема? Не. Пак ли не си харесваш? Първо брадичката казваш. Брадичката е на лицето, а на тялото? Много е лесно. Газето, аз си го харесвам. Не. Последен опит. Кое не си харесвам в момента въобще в тялото? Каката? Не, гърдите! Това са много такива подвеждащи въпроси, Агата. Дали в момента не си харесвам гърдите? Добре.
В кой месец ми предложи брак? Как в кой месец? Кой месец беше? На рождения ти ден. Коя година? Вау! Моля да не си спомня са. 2017 Се оженихме. и 16-та. 2015 име. Типа. Ти ми предложи на 27 април 2015 година в центъра на Хамбург. Дати не помня, години не помня само рождения си ден, моя и на децата и на Иви. Какво домашно животно искам да имам? Със сигурност не е змия. Със сигурност Тя не. изпитва ужас. Какво? Искам да имам. Да. Куче! Значи, по принцип, верният отговор май е никакво, защото въобще не ми се чисти след домашни животни, но ако имаме, бих искала да имаме куче, да. Правилно. Ненормалната порода. Но ако живеем в къща, някакво малко такова ми се иска. Да. Едно такова пискливо, тези пинчерите ми харесват. Бърливо. Бърливо и лудо. Колко деца искам да имам? 3. Добре, и на 2 съм съгласна, но 3 също бих имала. В смисъл, ако се получи и Господ реши, и трето дете, Да. съм съгласна. Считаме го за верен. Какво ми е хобито, любимо занимание? Хобито или любимо? Едно от двете, то е едно и също, нали? Какво обичам да правя с удоволствие в момента? Тя обича много да се занимава с видеоклипове, обработва си някакви... Това е верният отговор с YouTube. Кой е по-романтичен? Аз или ти? Аз. Правилно. Верно си по-романтичен. Ама аз бях някаква романтична, сега просто явно прекалено съм взета с децата за такива неща. Кой е по-ревнив? Аз. Правилно. Какво обичаш да ти готвя? Това въпрос и за мен беше много сложен, така че не знам, по принцип ми готви по-хубаво от мен. Аз се справям, но не обичам да готвя, не ми е някакво любимо занимание. Какво обичаш и така да ми кажеш и защо не го сготвиш е това? Много харесвам, тя прави много такива гюведжета на... Да. Гюведжета. Предполагам, че всеки знае какво е гюведжета. Тя ги прави с едно много хубаво картофено пюре и... Картофени гюведжета си се казва. Може би. Аз съм Може би има други имена, но с стопено сирене. И шунка. Кисели краставички, шунка, може и бекон. И колбас. Колбасче. Аз знаеш какво съм написала? Спагети. Карбонара, болонезе. Вчера правих спагети, затова за тях се сети. Получава ти се доста добре, да. По принцип не харесвам италианска кухня. Не съм и фен пица, мица, Да, но помниш, като направих пица с тестото, как ми се получи хубаво? Може, да. Честно казвам, като готвя ми се получават нещата. Мога да меса хляб. италианска кухня. На колко години бях, като се запознахме? Това също е един сложен въпрос, защото ние бяхме малки, като се запознахме за първи път. Тя беше доста малка. Разликата ни е само 3 години, Да, но тя си беше мъничка много и пречеше ни... Да си играете с пистолет. Да си играем с пистолет и тя много ни пречеше. Аз мисля, че съм била на 8. Може би била на 8, аз съм бил на 11. Абе, знам, че бях малка, като се запознахме за първи път. И историята част още не го харесах, защото той беше много лош и ме стреляше с съчми, помниш ли? Добре, това не се гледа. Ще трябва да хода на Истанбул, плешивявам хора. Ужас. Мраза плешиви хора. Не ги мраза, не харесвам. То... Въпросите май приключих. Не, как? Имам още, ние са само на 19-ти. Откъде са родителите ми? Ние няма ли ходим на гости? Айде отговори да е. Откъде са родителите ми? Родителите са ти Спаса от Дупница, Мария от наше съседно село до нашето село, се казва Бураново. Правилно. Кой е по-забавен от нас двамата? Аз съм доста забавен тип. Купонджия, харесвам купоните, харесвам контактите, обичам забавленията. Много си скромен. Обичам просто купоните. Да, добре, ти си по-забавен. Купоните харесвам събиранията. По принцип аз съм по-скромна, може да се каже. И аз не съм толкова общителна. Честно казвам, аз не приемам толкова много хора в обкръжението ми. По-затворена съм, той е по-общителен, по-забавен. Кой град, държава искам да посетя? Ще кажем тази година, защото в принцип са много местата, на които искам да отида, а тази година кой град, държава искам да посетим с децата тази година? Мисля, че беше... Искаше да отида до Испания. Това е на второ място, има друго на първо. На друго място искам да отидем на почивка тази година. Африка?
Говорим за тая година. Аз ти го направих да ти е по-лесно. Тая година. Ако кажеш Африка е правилно за по принцип къде искам да отида, искам да отидем на почивка на екскурзия в Африка. Интересно ми е, искам да видя тая държава и така нататък. И наши познати имаме. Да, но тая година къде искам да отида, освен в Испания? Оня ден ти го говорих, че искам да отидем на почивка на... Турция? Да, с децата искам да отидем на почивка в Турция. Били сме доста пъти в Турция. Кой е по-ревнив, 2 пъти се повтаря, нещо тук съм объркала въпросите, след малко ще измисля друг. Кой размер сутиен носи? За мен до вчера беше също неизвестно, но мисля, че след това ще го говоря. Тя много често си сменява сутиените. Купува си сутиен за излизане, сутиен за вкъщи, сутиен за по-специален повод и не знам, аз сутиените са много... По принцип този въпрос е доста труден, защото и аз не си знаех размера. Не харесвам сутиени. Защото не мога ги окопчвам. Верният отговор е да знаеш 85C. Майко мила. Така. Кой е любимият ми сериал? Дърси, кръсташи гунце. Това беше на баба ми. Сарич. Форестър. Кой е любимият ти сериал? В момента ти имаш много любими сериали. Ти не спиш. Кой е най-любими ми? Аз гледам много турски сериали, но имам един много любим. И беше Кара Севда. Да, Черна любов. Топа на топ турски сериали е това. Наистина е така. Сериали не гледам аз. Това ти е грешката. Така, имам още 2 въпроса, които трябва в момента да се ги измисля, защото не съм се ги записала. Един се повтаря кой е по-ревнив. Това вече го изяснихме. Ще те питам... Кажи ти 2 въпроса, аз да ти отговоря. Не ми идвате идея в момента. Добре, свършваме на 23 въпроса. Приемаме, че играта малко я съкратихме. Ти отговори на 22 от 23 правилно. От колко? От 23 на 22 отговори правилно. Вау, това е много добре. Значи, ако сме в играта, я печелим. Така, ако такива ви очаквате да ни гледате в един за друг след време. Не се знае кога, но ще се случи. Другия сезон сме при вас. Не знам кой ще е водещ. Може да ни покажете. Мария Игнатова ли, Краси Радков, Емил Чулаков, Краси Радков по-добре. Не искам да кажа нищо още, но не се справяше добър като водиш миналата година. Кой? Краси Радков. Добре. Той беше миналата година един за друг, не му отиваше, както и да е. Няма значение, тази година предаването е интересно. Имаме си, аз имам двойка фаворит. Ако такива видеа са ви интересни, искате да виждате повече неща от нас, защото в този канал ще качваме семейни влогове, може да се абонирате за канала ни. Ще бъда много благодарна и ще се видим следващата седмица. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Чао! Чао!